Сега, разбира се, започваме да озеленяваме. Тук ще, след малко ще замериш отново на зелено. А именно ще направим една билкова градина, доколкото разбрах от моите гости днес. Така че останете с нас. Така, еми, хора, какво ще правим днес? Билкова градина. Днес билков скаленкът ще направим, който може да го ситуираме в двора, може да е на терасата, може да е в кухнята. Добре, кажете какви билки сте донесли и въобще защо са тези големи камъни? Значи няма градина, която да няма опинел. Всеки, който има градина, иска да си има къче с камъни, с декоративна растителност. Хубавото на камъка, извинявайте, че много отваря погледа, отваря градината и пространството. Затова е много хубаво да използваме камък. А опинеум е това по-високото нещо в градината, нали така? Да. Опинеум е, когато използваме алпийски растения, скаленката, когато използваме всички други растения. Добре. Сега... ще направим, ще направим скаленкът, който ще бъде с планински билки. Ето, кажете какви една билки? Планинска чубрица. Ох, много хубаво мирише това нещо. Ето там мента просто по-хубаво. Разтъркайте малко. Те не очаквах. Да го сети страхотно. А това нещо може ли да си го използваме в кухнята? Разбира се, това е една от целите на такива миниатюрен скален кът, да можем да го използваме. Може да си чупваме и да си слагаме. Това е риган. Да. Риган. Ето това е мащерка. И това е мента. Само ако разтъркайте малко и ще сетите веднага. Много, много хубаво. Добре. Давайте да действаме, да видим какво. Значи какво идеята се е, когато се прави един скален кът, така. Най-важното е, нали, да имаме хълма с където ще бъде. Може да го ползваме където имаме някакъв скат или някой ъгъл, който да е близко до нас да го виждаме. Ако е на балкона, още по-хубаво. Да. Извинявай, само да кажа, че когато правим скални кътове, е хубаво да ги направим там, откъдето те се виждат. Тоест да са близо до тераса, до място, от което минаваме. Да. Защото обикновено това е миниатюрен пейзаж. И е хубаво да се наблюдава, да се вижда отблизо, защото ако е далече, например, ако е на повече от 10 метра, тогава не е хубаво да кажем да използваме малки растения, а едри растения. Тоест отдалече да виждаме една скална група с по-едри растения. А специално билковите кътове е хубаво да са по-наблизо до нас. Ти не искаш нещо да ти помогна? Не. Да ги използваме точно така на терасата или в кухнята, където готвим. Така. А как се поддържа това нещо? Много трудно. Много трудно, нали? Това е много лесно, защото обикновено билките се разрастат и вие като си ги взимате част от тях, те съответно освобождават място и спокойно могат да се развиват. Така. Тук обикновено по-малко плевели се развиват, тъй като използваме ниски растения, които се растиват настрани. Когато правим също скален кът или опинеум, едно важно условие е камъка, който го поставяме, да бъде поне една трета зарит в почвата. Защо? Задължително една трета. Защото има малки деца, които се катерят. Може, за да е стабилен. За да е стабилен. За да е стабилен. Да може да държи почвата и при дъждове да не се... Обикновено камъка всъщност терасира земята. Така. Терасира и означава, че земята да не може да пада надолу. И така всъщност правим някаква тераса. Поддържа пръста и почвата, която... А пръста каква трябва да бъде? Пръста може да е всякаква, но все пак е хубаво поне в гнездото на растенията да използваме торопочени смеси, които са богати, защото те ни подхранват растенията. Ако... Трябва ли да я турим допълнително? Защото все пак това са билки, които след това може да слагаме в ястията си. Не това знам е хубаво да използваме торопочени смеси. А не изкуствена тора. Да кажем прегорял борски тор или нещо такова. Много сте права за това. Изкуствените торове не е хубаво. Особено в зелени растения да ги използвам. Защото особено листата много как ги попинат. Какво? Прегорял? Уборски тор. Уборски тор, който е изкарал, да кажем, повече от година или...
И после смеся с обикновена почва. А това може да се сложи на балконските цветя? Това много би интересува лично. Проблемът всъщност на Боския тор е, че той пуска много плевели. В него все още има семена, които са живи и продължава да растат. Да. Но в балконските растения спокойно може още като са мънички да ги махнете. Тогава е най-лесно, разбира се, като едва са покълнали, защото не са си направили стабилните корени. Да, това нещо как трябва да се полива, между другото, често или не толкова? Ами различните растения имат различна нужда от вода. Например, знаете, мащерката се среща горе в планината и тя спокойно може... Е, добре, но примерно за чубрица. Хубаво е спокойно, ако си имате особено такъв малък кът на терасата, например, да си имате пулверизатор и с него спокойно да поливате бавно. Няма ли да изсъхнат? Особено в това топло време. Да, разбира се, че трябва да се поливат, но с пулверизатор. В смисъл да внимавате, за да не се... да кажем, да не е с какво? С мъркучи или с лейка. Или дори да не е щаш, много силна струята, да, сигурно ще така, да не е силна струята. Но това в началото. Вече като се хванат растенията, трябва да може и на климатичните условия. Не, кажете, според вас има ли хора, на които заради енергията им не се хващат цветята и не могат да се развиват? Това много ми интересува. Наистина има такива хора, но това е главно, когато те просто нямат време да се грижат за тях, например, или не знаят какво да направят. Еми, трябва да ви кажа, че аз успях да унищожа една азалия в рамките на 3 дни. Искам да ви кажа, че азалията е много капризно растение за отглеждане. Така че, изобщо може да не е толкова вино в нас. Айки, имайки предвид, че в растението има 80-90% вода, а водата се структурира с добра дума. И с любов. Да, говорете още. Това, което да речем, аз правя през известно време вкъщи, взимам си цветята в банята и с душчето ги поливам, т.е. къпя ги, за да падне прах от листата. Правилно ли това? Добре, някои растения обичат да се поливат по листата, но други все пак не. Трябва да се види кое растение. Вижте какво прави той. Той прави миниатюра скален, като пейзаж. Става. Да, всъщност става като скали и в тях има растения. А всяка една билка ли може да комбинираме с друга, както е, тук имаме три различни? Ами не. Истина е, че не може всички не може да се комбинират. А и е много важно, например, ако в двора правим такова нещо, да внимаваме къде е. Защото, например, ако е под орех, това е малко по-особено, защото той пуска едни елементи, които се наричат югуони. И те са доста отровни. Всъщност много малко растения могат да живеят под орех. Mm-hmm. И затова, и особено ако използваме, да кажем, сложиме малини или някакви билки, те могат да са по-горчиви. Той е много горчив. А може ли да речем тези горчивите растения, които ти казваш, не запомних точно, как да казват, да предадат, да речем, на другите някаква част от отровата? А всъщност то е отровно за растенията, за човека не е толкова отровно, защото ние, например, ядеме орехи. Да. Но просто някои растения не могат да се развиват под орех. За самите растения е добре. Къде е добре да бъде направен един алпинеум? На слънчево място, ти каза, на видно място, да може да го виждаме и да му се радваме всеки ден. А когато е на сянка, се използват определени растения. Когато е на слънце, се ползват други растения. Така, добре. И какво сега? Готови ли сме с алпинеума? Или може малко още... да позапълна и да. Да. Ми, добре, ако искате във втората част на предаването, okay, ще довършим това, което сме започнали. Много красиво става наистина, а пък и уха е много добре. Съжалявам, че нашите зрители не могат да го усетят от такава близост, от която аз го усещам. Ще се видим малко по-късно с вас. Вие. Сега продължаваме с зелената част от предаването, демонстрациите на живо. Днес тук в студиото си правим алпинеум. Продължаваме с полезната информация и сега нашите ландшафт архитекти влизат. Така. Идвайте! Това е готовото алпинеум, че вие вече не се ли чувствате като у дома си? Трябва да ви казвам кога да идвате и влизите, излизите, няма никакъв проблем. Сега, това ни е готовото алпинеум, че аз ви предлагам само да кажем на нашите зрители това. Колко често трябва да се полива, как може да комбинираме билките, защото Биляна ти каза, че не всички билки могат да се комбинират. Да, така е. По принцип е хубаво да се полива всеки ден, разбира се. Да. А за кои билки? Вечер, не в най-тополите часове от деня. Зависи къде сме го сложили, но да, идеята е на горещо слънце да не се полива. Сутрин и вече, когато е по-хладничко. Аз много искам да кажа, че скалните кътове са много интересен елемент в градината и е много ценно да се използват, например, там, където има скатове. Защото вместо подпорна стена, човек може да си направи скален кът с интересни растения. Тук има една мравчица. Така ли? Да, супер.
Тъй като те много хубаво поемат нивата на терена и вместо да правим подпорна стена, която е малко скучна, макар и не винаги, може да направим хубаво жизненска. Не знам дали е възможно, но... Да, може и за... Да. Също е хубаво да се слага на по-специфични места, тъй като тя е много чаровен елемент, дори много интересен елемент. Може да се слага на хубави и интересни места в градината, да привлича интерес на определени места. На определени подорих, казвате, не може, а под подорих какви може, други... но се използват определени растения там. Какви? Такива, които могат да... Ами, например, рододендрони и ацери. Ацери е японски клен. Това е много декоративно растение. Трябва да видите Диляна отблизо, макар че те ти дават и близки планове. Тя, като говори за цветя, сякаш говори наистина за едни живи хора. Те не, че не са живи. Те наистина са такива. Рододендронът. Много хубаво. Това са цъфтящи растения или листни декоративни, но наистина е хубаво да се консултира някой човек със специалист или просто се разрови малко повече в интернет, за да види кои растения, на кои места е хубаво и могат да растат. Трябва ли да се пръска с нещо определено? Казахме, че не е добре да се използва изкуствена тор, защото все пак това нещо може да попадне и в манджата ви. След като са билки, е добре ли се пак с нещо да напръскаме или пък не знам как се казва? Някога наистина се налага да пръскаме срещу вредители, но тогава е хубаво после е добре да ги полееме и известно време да не се използват. То си има определени срокове. Тогава може да се ползват и други растения, които гонят някои други вредители и да се сечават много, така, че... Да направим една схема от растения, която да... А вредители за какви са? Между другото, аз знам само плевели и черви. Които черви се оказват, че въобще не са такива вредители, но... Може вашки, например, да ви се завъдят. Това е едно от най-често срещаните насекоми. И трябва да пръскаме листата или може и в почвата да се сложи нещо. Ами и двата варианта. Зависимост от конкретния случай си е различен. Аз... Чакай, че тук да един от операторите подсказва за пърхот може ли това. Не става за всичко. Друго да кажем е, че тези растения, тези билки се срещат в дивата природа, но това не означава да отидем да си ги откопаеме оттам, а може есента да си съберем семенца, които напролет да си ги засееме, те да тръгнат в саксийката. Ето, както е засадено. Както засято. Сте направили вие. Това. Или просто... И когато по това време може, нали, само се вади и се засажда. То си е хванато. Не е откопано от природата. Или просто, както ние сме ги взели тези, да се мине в някой градински център и да се изберат от там, защото те обикновено предлагат по-голям избор. Мисля, не е хубаво от природата да ходим и да откопаваме растения, особено с корени. И удоволствието да си го отгледаш от малко семенце е много по-голямо. Добре. Биляна и Мартин дават консултации в интернет, отговарят на абсолютно всички, които питат, имат някакви въпроси. Утре ще се видим пак. Какво ще правим утре? Ще ви разкажем как се започва една градина, как изобщо. Ако искаме да направим градина, какви са ни първите стъпки? Трябва да направим. Добре, ще видим и ваши снимки, вие какви градини ще сте. Ще покажем, да. Ще сте правили, така че бъдете с нас и утре, за да видите какво още не знаете за озеленяването и куп други полезни неща за вашето здраве като начин на живот. До утре от мен. Чао!